са само едногърби камили. Двугърбите камили са в Азия, монголските степи, Китай, Сибир. Тук няма двугърби камили, само едногърби и всъщност гърбицата представлява една огромна подкожна масна пъпка, която се съхраняват всички тези хранителни и водни запаси. А също така и самата кръв на камилата има способност да се разрежда. Червените кръвни телца се увеличават 2-3 пъти, кръвта се разрежда и поемат част от тези литра вода, които тя постепенно почва да използва. И едно време, сега вече са туристическа атракция, но едно време, когато са обикаляли из пустинята, може да загуби до 2/3 от теглото си, обаче пак да остане здраво животно и да носи товара си. А това би трябвало да са арабските коне, но тук вече ще ви излъжа, защото коне пак ще се запознаем в Едфо. Това е част от програмата ни, където ще се вози. За по-екзотично сега. Винаги трябва да се вкара малко и художествена измислица. Откъде да знам как изглежда арабския кон. Знам, че не са тези високи, красиви коне, които сме свикнали да гледаме по състезания и така нататък. Приличат на тези ниски, здрави животни, които също издържат. Черни кафеви, да, бялото не е типично, но са такива ниски и здрави коне. Не толкова здрави, примерно като унгарския кон с големия глезен, който тегли пожарни и така нататък. Слаби животни, но ниски и много издръжливи. А между другото, пак да се върнем към историята, сега се насочваме към Сфинкса. Последната част от обиколката ни тук в платото Гиза, както древните египтяни се наричали, първата земя или първата земна твърд. А също така и първото време. С две думи, началото. Минавайки покрай сателитните пирамиди, където ви насочих да се разходите, те са били на две от съпругите на Хеопс и на майка му. Там вече имаме иероглифи, имаме надписи. И в тези разрушени малки храмчета и пирамиди, които са обграждали целият този район, защото това е бил буквално един град на мъртвите, огромен като размери, разположен на западния бряг, където е залеза на слънцето. За древните всичко е имало някаква символика.